Салата от домати и печени тиквички с моцарела Selection. Тиквичката се нарязва на шайби и се поръсва с зехтина, сол и черен пипер. Запичат се на грил тиган от двете страни за 1-2 минути. Изваждат се и се оставят да се охладят леко. Доматите и моцарелата Selection също се нарязват на шайби. Подреждат се кули, като на 3 реда се редуват домат, сирене и тиквичка. Чесъна и подправките, заедно с зехтина, лимоновия сок, горчицата и захарта се пасират. С получения дресинг се залива салатата. Покапва се малко балсамова редукция и се поднася. Вижте необходимите продукти. Салата от домати и печени тиквички с моцарела Selection. Необходими продукти за 2 порции. 1 тиквичка, 2 домата, 250 грама сирене моцарела Selection, 3 супени лъжици зехтин Extra Virgin Selection, сол и черен пипер на вкус. За дресинга: 1 скилитка чесън, сока от 1 лимон, 50 мл зехтин Extra Virgin Selection, 3-4 стръка босилек, 3-4 стръка магданоз, 3-4 стръка риган, 3-4 стръка мащерка, половин чайна лъжица горчица, 1 щипка кафява захар, сол и черен пипер на вкус, 1 супена лъжица редукция от балсамов оцет за поръсване.